Само да не го забравим после. Ама елате на тук да коментираме видеото. Видеоклипа е голем. Не, така е, ма трябва да се по-преди. Обаче похвално е, че се спазват забраните, нали? Да? Похвално е, че се спазват забраните. Ето, Да. полицаите спират камиона. Правят пълна проверка. Само, че багажа не знаем какво е. Че е взривоопасно. Голяма проверка. Ага. И много интересно сега на къде ще тръгне камиона. Къде направо? Къде натам де върви, натам ще върви. След заплатена магистрална такса. За заплатената такса се минава. Да. Стигат не плащаш, не минава. Ето, видели? Айде. Не. Кай бе? Не. Абе, да, отгоре ще мине, бе. Горе бъди си, никой. Къде отгоре? Да са по този път, къде бехме си минаваш и излизаш баба ми там. Излизаш си, бе. И тръгваш да отходя. Къде стигна зината? Да. Вървиш направо. Старият си път. Да, и отиваш ето по срещу. Да. И си вървиш спокойно пътя за София. Там няма колко спре. Няма вече. Той сега ми казаха да минем от там, защото ще нещо не е такова. Да. Не вече не е плащал все едно. Ще го отбиват на това. Интересно. Друг румънец. Еми, сигурно. Може има бинокъл. Да. Полицай с бинокъл. Да, това бе. Ти се радари. Скенер, бе. Виждат дали е празен. Аз радарно ги изпитам. И он е стал пак неправилно. Не дай си Боже, някой ще удари у него. Ще го убинат, но защо е стал там? Да. Той иде да се види за братята.
трябва. Да трябва. Да, това можеше да... Така, и лучки да пусти. Колко са възпитани шофьорите, бе? Вие къде сте тръгнали да карате от забраната? Една кола няма. А вие карате. И тук да правите навали с полицаи, да карат. Не е страшно. Хората навели да ред, дисциплина, вие как можете да сте толкова невъзпитани? Типа. Там тука ли, бе? Не може да е такова. За да видно няма направят някакви такива клипчета и утро. Как си, бе? А ние от текната ли бекме? От текната. От тази скъпи ще кажа. Там и не мога да помисля, че от тук. А у една тръва и там и... Вика, треш ония първия, вика. Мистерни. Кой ги е смел да ги пита да се той се няма нищо. Тия пазар е полики и радар, бе? Контроли и такова за камионите, да знаеш, напри го и него.
Той е... Знам как го спря празни, но не го поставя. Да. Ами тия цели като са празни? Празен, той има право да си. Има наредено, бе. Ще ме изпълне. Ама не да спомнаш, че това ти е забрана да се стане. Знаеш ли, жегата? А ти днеска двета година е забрана за кърмовите не възможно. Да. Е за температура. Няма ти това, нали, сега, че... Температурата е над 20 тона. Над 20 тона? Това е над 35 градуса. Е температурата не. Те пета ги силат по закон, боли забраната, това е... Прави ти кръпче, какво е, както смага Романа. Която тия днеска забраната, петък и неделя да прави запаление. Ето го. Мене. Ето, минава си камиона, полицая си го гледа. Не го изпира. За някой има забрана, за някой няма. На Бойко Борисов забраните. Значи фирма Спиди е много важна и тя не може да се спира. Ето и след камион. Минава и пак трябва да вземат мерки. Ау, изплаши се вече. Моторът са мината. Средства няма кога го спре, обаче Е, то е всекъв документа. това е фриго. Най-после един хладилник. Най-после ги игре, баба. Гладиори. Да. Сега да не мислиш, че разбаваш с вози. А най-интересно, че полицая въобще не погледна какво пише в документа. Ама той се не знае, що вози. Той може ли да чете? Да може. Той не знае, що вози. Не знам това, че Видели, ма аз специално те къде са станали, били се вратата. Но викам, ти ходи да ти ядеш и да пиеш вода, нали? Ма ние се държиме човешки. Дай си апарата. Викам, тук апарата, той не може да върне снимката където не. И донеси си документи. Викам, не си донеси. Ти знаеш, арестувам за 24 часа. Викам, знам, арестувай. Арестувай. Ние се вика държиме човешки с вас. Викам, какво се държи човешки ли? Кучката да се върнеш, тук няма да седи без вода и такова на това слънце. Обещахте и на 112, те им се обадиха тук. На тия викам, това е висша заповед. Викам, висша заповед е да умираме на пътя. В залата им дават минерална вода безплатно за пият. Ние тук нямаме капка вода. Нищо, ще покажем на уважаемата публика къде си почиваме по време на забраните. Да, правилно. Ето още един камион. Оставим дали ще го съпрат. Не. Как се Емите, ти не видели колко минаха? Ти не видели колко минаха? Над как се нещо, което... Как се спреха? Сина на никой там. Нема никой надолу, само ти се даде. А бартинелата като мага, бартинелата... Сина отиде надолу до Благоевград, няма нито една. Не е имало. Нямаме информация. Сина замината. Той отиде до Благоевград, свърши работа. Само по-гългърът Не имало, бе. До Благоевград той се обади. Долу е имало само на плост. Да. На плост и долу на Левуново. На Левуново, на големата станция, там се спира. Там имало супер да бъде. И на кулата не дава. Става въпрос тия, които идват тук в България. Не, ти Това не е забрана.
тембето! Цял аз нали още. Само тембето! Долу може да караш, до Катерини. Може да подели, но надолу не може. Само тембето може Ей, да без темби. Преди там. Без темби долу. Так, доле вече ламия, а ти от... Минеш тембето, от тембето до ламия може да караш. Аз неделя, седнах вече, прибирах. Нема. Дола мира не ме Значи страни. гледай са, те имат тир. И по-значава нагоре, ще бъде 45 и долу Това не е България. Този без тирка. Значи тир е само камион, който има такова. Този слипър, не е под малата върта на тир. Като да кажат тир. Да, тук минаха 4-5 са коли, където са коли. Това са 4-8 които няма право. Които няма право да го слушат. Обаче те му са те не знаят правилно. Ма това се знае, ма това Той се сега знае. застанал който означава за друго нищо няма да се Ама, това румънец му даде да го пусне. Он му даде и го пусна. Горе го глоби. Как ще го глоби? Сега да му подаваш тук. Как? Какво да го лъмиш? Гледам, пише. Как ще го плати? Да, но той го пише. Ако го пише акта, В Руса има една камера на Лукойл. Значи ние 60 км, защото има радар. Това е. Румънеца там минава с 80-100 км и не му пука. Минал за минал, къде ще го намериш? Май Това не появява следващият камион, който не е спрян. да. Чака да го снимаме и него. Като истински победител минава колегата. Без да го питат дали е на минусова температура, дали бързо разваляш с тока. Не, дали има стока. Дали въобще има Как стока. имаме? Имаме. Съм кара имам. Има напред. Да, колко камиона сме тук? 5. Само казват да няма камиони, бе. Век сме на сред пътя. И уния двата румънци там. В аварийната лента по стар български обичай. Не, аз тия си пусна някоя телевизия. Аз правя клипче, бе, 19 минути до тук. Не, трябваше преди да се стримата, нещо по-интересно. Защото ни спираха. Къде ще разказва за това? Спираха и... Не, и снимаха пари. И ние няма това дойде тук. Явно си ги снимаше, децата и... Имаме. Няма право да кърчу там. За него има. Всичко има, бе. Абе, това е български. Абе, това е български полицай, Можеш да ме снимаш само с разрешение на министър. Е, така ми каза това. Министър са. И какво? Кой министър? Кой? Защото Разрешение само на министър. Не бе, заместник министър. Ето, много ми е красиво. Дай си телефона за изтресник си, да? Полицай. Нищо не можа да види. Он много стъп ги види. Он не знае как да снима, аз ги видя. Он не знае. Дали на 30 Ама он не знае какво значи го снимаш, бе.
Не вади багата, така прави. Само да ни спусна някой да го... Оди, ще запалим. Единствения, няма да като там се работи. Други! Още един герой! Пълен е, бе! Гърция товарят за Русия, бе! Абе, може да измисли, бе! Не, бе, не, бе! Дай ще го провери! Да, знаеш, ти знаеш ли кой? Да кой? На Путинца? Ма ще го провери, кажи! Путинца не е президент на България, бе! Защо го спира поне? Не го спира! Защо го спира като... Ей, той, иди питай Руснака и той го каза също. Аз по-рано информация получих от един друг. А те са много, бе, те са хиляди. 3000 камиона. Ей! Как може? Как може? Как може? Как може? Това не е ли камион? Не. И как? 3 от 2 от Да. На снимката какво да си дава? Не долу. Ама над 12 тона общо. Не го отива ли? Сигурно стива 12 тона. Може. Знака ти пише камионче, нали? Да. Значи, камиончето, което е камионче, над 3 тона и половина. Влага. Обърни внимание. Никъде не пише петъчни неделя и да е обяснено с какво става. И още нещо. Момент. А това петък и неделя, както е написано на български, французи, например, то не е хладилен. Как ще е хладилен? Абе не бе, контейнера бе. Иди отпред да виж, че няма бе. Аз предимство бе. Така да. Аз предимство. Ето това предимство. Айде, давай парите и бегай! Въмъни ги! Какво значи? Изламата с една стока. Айде, измени изламата с една стока. И какво тайгата? Ние ще кажем, че ще кажем. Значи, ние може да чакаме тук. Такова не веднага ги провериха. Опалченците на Струма. Ето, гори до крика, няма да са. Ами не знам, ако не може да съм този камион, да спалим я стръгвам и това е. Като се нищо не може да кажа. Превести се малко, колега, да сиеме камиона, идва камиона. Да, ви казвам, пали ми. Ето го, идва камиона. Бризент. Това няма спиране.
колега, не разбираме. Мога ли аз сам да му карам това камион на нищо? Това малко след пак трябва да има почивка. Не ме се трябва. Не, това е свободно. Обаче ми се знаме, че и той трябва да чака с молба. Да, и трябва да е почивки. Той и я. Това е гледното. Да. Добре, ти ми дава ли си примерно в нормална европейска държава забраната да се изпълнява в аварийната лента на магистрала? Да, ето в България. Нали? Да. Нормална европейска държава. Ние сме ненормално. Знаеш какво става това? И това беше на който къде никъде не се движение правото, само са го направили по върноката. Той така каза. Той си го каза. Никъде не ме изиска на работа и не направи. Цистерната е преди. Значи тия цистерни кюстендюрските, къде отидете, също беха прави. Ами гондолата в Градански не беше. А пък това е на който. Добре, защото тази цистерна не е в забрана. А тя е взривоопасна. Нямаме все от нашата време. Тя е взривоопасна, бе. Ако тя си трябва това гориво да вълпа този с него. Не, защото тя е такова. Лицайите нямат право да ги спират. Ама добре, цистерните последно имат ли забрана или не? 75-та година. Ама да караме цистерни тогава. То в знака на табелката никъде не пише. За цистерна, за брезент, за самосвал. Нарисувано е камион. Да. Значи за камион, не за цистерна. Колко на 3 тона и половина камион. Да. Един мой приятел Не, бе, има общи прежения, тяната. Много, аз не знам. беше ни съвет. Имаме. Това не си си сега. Да държим. Много правят, Мари. И он умре. Добре, полицай, да ни информира, това може да не, а те просто правят полиграфи. Как да няма прави? Как да спре? Не, бе, друга да спре. Да, другата смена. Пернишките винкили. Да, винкилите. Винкилите. Кюмурджийските. Само винкил остана. Само винкил и остана. И голфове. И голфовете, нали? Винкил и голф. Друго не е. А забрата, знаеш ли това е? Реално. Винкилите тръгват на плаж в Гърция, за това е забрата. Къде ще я дори си зубът? С голфа. И да го измият от Бело море. Не, колко много движение и пречи. Кола с кола. Нали? И гледай. Океанци си зад с София и ви им пречи. Ви им пречи. Они пречиха повече. Нали и ние си на... Те ние се изнасяме от София. Брега. 30 минути добре ли е като доказателство за правилната политика на правителството? На Бойко Борисов. Да. И на господин Калин Георгиев.